Днеска отиваме пак да играем на игри от миналата година в Ямбол. Сини готови! Селени готови! 3, 2, 1, старт! Само един вратар са се избрали, плюс ние трябва да се изберем някакъв. Аз ли желам? Той вика, че той ще. Браво! Браво! За малко. Цял ден битки, митки, за какво? За една бележка. Много добре. И за малко ще ви покажа още. Пред тебе. Как се казва отбора? Обясни ми нови име на бързо. Шишец. Ето го и Петър. Най-добрия. Той е другия отбор ли? Не ги знам. Хайде и другите се качват. Газ. Стига снима, Аз имам мене. Аз имам тебе. Аз имам мене. И да падна. Сцената тука. Отиваме да играем. От малко си чакайте. Той е така отбора, този гроден. Лазар тука. Готови сме да ги убиваме. Той е мощният ни отбор. Малки и големи смесени в едно. Той сме ние. Нашия отбор е много силен. Също тези дечи играем са много тегави. Изглеждат бати големите, ма ще ги убим от бой. А там имаш един много голям. Малкият отбор на кое място ще завърши? Моята ръка малинка. Големия? Моята малинка. Иначе е жила, Лазар е много жила. Обаче няма маса. Зависи. Ко мислиш нищо? Как се казва отбора? Клечки. Да. Не, ние сме отбор ютубъри. Големия. Малкият отбор е тиктокъри. Добре, Да. Ти кой си? Какво си мислиш в момента? За какво си мисля в момента? Ами, честно казано, в момента си... Не знам за какво си мисля. Да малко да забравим. Първата самоборба. Точки. Оп, излезна. Синия печели. Намали? Ще ги бим ли? Ти ще кажеш, ще ги бим ли? Трябва да има всичко документирано. Ще ги бим ли? Петре, не са серия там, Петре. Петре, там не се ака. Стига бе! Колона по трима. Искам да си по-крутък и да не викаш, ще да ни полуга. Ще ги бие също. Ти си много това. Даниеле, що дали на момчето да подържи ти? Няма да пушиш. Го има две. Приятел, моли да малко. Любимци. Най-добрите. Ще без да му кажа. Ут, как си имаш-те? Вишните времена. Друг, аз съм ударен. Би била пролета и малко луда и безумна. Младостта е надежда. Младостта е вяра. Младостта е бъдеще. Кокорево. Могила. Къде? Окоп. Да не мога да се говори с съди. Скалица. Кой ще кажеш на камерата? Ти си тапунгер. Кой казва? Тапунгер. Вижте, приятели, ти е мъж. Кой ще кажеш за всички хора, които не са за галабинци? Не бъде башните. Ще ги пръснем. Чакай, къде ти другите? Кой ще кажеш за хората, които не са за мразят галабинци и кермен? Са много слаби. А, така. Ще ги те на пейнтбола. Пийте вода.
Трябва да си да работят в напрежение. Детен! Не бързайте! Стоп, ляв! Детен, дигай! Ляв! Не бързай! Детен! Детен, дигай! Ляв, дигай! Детен! Ляв! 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 Детен! Супер, супер. Ние сме вика най-умрелите кучета. С телефон на кожа. Ма кой вика? Петра, отивай! Стига ти на чето не ще заминаш. Той е само на сумото. Той е на него, защото има един дебел там. По-дебел. Канадска няма ли да играете? Ние минахме. Серио? Те го пукнаха, Петър. Петър даже не усети. Гладен пи му са. То трябва да имаш и маса тук. Да. Момичетата може нещо друго да правят. Тецо може да е дребена, ама е жила в такъв корав. И може да хвърля. Хвърля високо. Стафетата за сега. Те се струмаме. Айде, почнахме. Мамо, гледай, гледай коса, гледай. Да, ма те са спортисти, са дисциплини. 2.59 беше най-доброто време, нашето е 2.57. Петър! Той не може да се надява. Само от тебе искам да забуташ там, да пречиш. Да разчистваш пътя! Не. Да разчиства пътя искам. Аре, човек, влизайте ме. Подавайте се, бе! Подавайте! Подай му! Не, бе, какво правиш, човек? Дай, Петре, късай ги, бе. Стой към вратата, бе! Те не играят отборно, гледай. Защото не могат, той Петър не може да навижда първо където. Там да са пречи. Ми да му подаре, той е висок поне. Ти има вече два карани. Цеца, подай! Ко правиш, бе, брат? Бери топката, той вкарва кушон. Той е добър кушон. Иде, Цецо! Много бърза. Да, ами да се подават. Те как... Баскетбол често заедно. Мане футбол, ако беше. Басена, всичко на гостените са го играли. Да, координирани са много. Ми да се подават малко, е. Браво, Цецо! Браво, Цецо. Айде, Цецо, обкарай. То нямаше гол, що пуска? Цецко. То нямаше гол. Много висока бе, човек. Не, нямам. Работи. Отборно? Спусна. Аре, брат. Високите да играят на... Вкарахме ли колко сме? Те са 2 или 3. Подавайте се, бе! Ма те се лакомеят. Бутай ги малко, е. Имат право да се събарят. В смисъл да се бутат с рамене. Айде, вкарай! Гол! Кош! Няма. Те с крака колена, те го правят. Я сам потрима по корпуса да напиши, че са и бързаля. Ай, вкара! Взимай, Цецо! Нападай го! Hello, Пакман. Кажи здрасти. Бавно се.
А то много Той знае. се усетя, той докато се усети. Давай, Лазаре, спокойно, спокойно. Не може ли да падне това? Надъхаха се, надъхаха се. Бягай оттам, бе! Ще падне се уби. Това другия. То скача. Ти можеш ли? Не. Айде скача. Капна тук бобчето. Бобчи. Хубав ли боба? Да, Петре, боба хубав ли? Много добре. Боба хубав ли? Боба уляба, ляба, боба да ни... Айде да ни казвам. Ей, момчета с карта, как е с карта, приятел? Как е с карта? Нормално, как да е? А, те. Кой къде да пишете ти? Големи си. Ама те си пречат, не може да пригърнеш. Сигурно си е наш човек. Ама не си трябва, с коромбичка. Хем да има, хем да няма. Газей. Да не може седите на една пейка двама. Да не може седите на една пейка двама. Ето, да не си гладни, като гладни идете, бе. Петре, закуска ли, обяд ли, вечера ли? Ще идеш ли? Йоанни. Ма не де яде, бе. Лазар, чули може да отвори сока. О, не можеш. Прадлю. Аз трябва да само вториста. Прадлю. Втори рунд. Слаб се, брат. Това ти с... Дай ти го тора. Ей, след 7 рунда. Единица 13, и другата пламена. 12, 11 ли остават? 12. Уби го, бе. Няма да го запомниш. Е, как бе? Запомниш. Какво стана? Леко сте като на денската. Ти що, тя беше, ти беше голяма. Ако не, Той само ще намога. Панива. Аз веднага ще намеря да Мазарек, муза са ти тука. Музата. Ти бой си ходиш те викаш. Добре. Радост. Аз ще ги дам, давай. и обещай, че добре ще си, ако не си ме позаси. Запомнихте ли я? Своите имена. Добре, ако няма знаете, ако сте научили. Ама, гледай само, гледай то скърпо. Населени места. Айде, маното. Ще Да взима бъдат дипломата. активни. И циганата ще иде. Обейни. Аз съм ми написал, за романтика. Всички ръце горе! За Александър искам много чужо! Аде, Саче! Когато ме познаваш, вече друго знам. Знам, че не разбираш колко много съм другите. Бил е твой, само че сега е мой. Няма да ти дам покой, затвори очи, повтори моето име до безброй. Късно за романтика, лека нощ, лека нощ. Браво, Петър Малото! Дай, Пепи! Другата година ги аз! Петре, Самолевски! Лазаре, тука, Лазаре! Малкият Петър го няма. Загубих миналото момче по пътя. Големия Петър, нали тук? Какво ми трябва друго? Ако се е фанал да играе в футбол. Ай, тъс, ако ви падне, искам да я пръсна. Ще играе той. Не стига да се върнем да вземе топло да взе. Върши съм
моля. Вижте да не забравим и някой. Ето да забравяме.